Ти, цензура, говориш, че тръгваш на турне България без цензура, ми звучи доста, най-меко казвам, претенциозно и абсурдно. Защо? Ти цензура. Защо? Защото ти си цензур и както добре ти оприличи наскоро Люба Колезич, дори не си разрешил да ме покани мен в TV7. С Люба Колезич аз съм водил не повече от 2-3 разговора като директор на новините в телевизията и мога да ти припомня случая с тебе. Люба дойде и каза, какво ще покажеш да кажеш да поканим Сашо Диков. Аз си казах следното. Люба, нямам нищо против, покани го. Но държа да ти кажа какво ще се случи. Канейки Сашо Диков в студиото, заяждайки се с него, правейки някакъв дебат, той е обречен да спечели. Защото ти си лъскавата дама, тунингованата водеща, с голямата заплата, в хубавата телевизия, а Сашо идва от канал 3. И винаги ще има по-големи морални основания, спорейки с теб. А какво обясни да не кани Алексей Петров и някои други хора? Виж сега, за Алексей Петров не си спомням да съм говорил с Люба Колезич, а Слави Бинев, ако не се лъжа, беше неин гост. Слави Бинев беше неин гост. Че си е забранявал, ако искаш да... Слави Бинев беше неин гост. От някаква... Това, което днес ми каза... За Алексей Петров, позицията на телевизията тогава, и това не е моята позиция, това беше редакционната позиция на телевизията, като директор на новините, аз ме изразявал не един път публично, мога да я повторя при тебе. Хора свързани с криминални дела, хора свързани с организираната престъпност, не могат да говорят без да им се опонира в студиото или най-малкото да имат някаква подготовка хората, които са готови да говорят с тях. Толкова е абсурдно, че свидетелите срещу него говориха часове в вашия ефир без да им се опонира. Значи свидетелят, който топи Алексей Петров, добре дошъл в TV7, Алексей Петров без присъдата... Добре, приеми факта, ако Алексей Петров е проблем за теб, приемам тогава, че съм цензур, след като съм цензурирал Алексей Петров. Ето, казвам на хората, уважаеми зрители на Сашо Диков, аз цензурирах Алексей Петров. Ма не само Алексей Петров, ти и мен си цензурирал. Как? По същия начин, не давайки на Люба да ме кани. Десетки интервюта при тебе и само ще припомна, че когато ти взривиха колата, аз бях първият журналист, който изпрати камера пред тебе и ти говори и даде интервю пред мен. Нали така? Точно така беше. Ти беше тогава. Ти не си разрешил на Люба Колезич да ме покани в нейното предаване. Просто я предупредих какви са рисковете за това, което тя ти готвиш. Не ме карай да избирам Люба. Не е там работата. Ще участваме в циркове. Аз съм не е до цирковете. Въпросът е, че ти, който си, как да ти кажа, един от символите, единствената мярка за промяна на позицията, за повратливост, за поръчкова журналистика, тръгваш на турне България без цензура. Това е... Сашо, аз от 10 години съм в това турне. Аз съм единственият журналист, ако щеше политик да нарече, който е бил при хората. Те са имали възможност да говорят свободно по микрофона в жив ефир в продължение на десетки предавания. И в BTV, и в TV7. Така. Хората, обикновените хора, гражданите. Да, добре. Не приемам твоите квалификации, да ме наричаш поръчков журналист, това е твое право, разбира се. Аз не се приемам за такъв. По същата логика и аз мога да те нареча поръчков журналист. Естествено.